Здравейте хора, добре дошли във втория епизод на Race of the Ronin. Продължаваме откъдето приключихме предния път, но аз единствено се намерих и кон. Той беше малко по-напред и си взех. И на мапа разчистихме едно селище малко по-надолу. Само това съм направил странично. И продължаваме към Йокохама. Само да видим тази жена какво иска. Тя много учтиво помоли. Каква ми си каше на въздуха? Мурано в хукконо тамени, акинайо сай кайштай но десга, какрете ир айда ни, каквае ва хотондо убаварете шимай машта. Ано, ксури но зайлио о сенашките и тадаке най де шоука. Не се притеснявай. Всичко срещу правилната цена. Ай, ще го направим, ще тогава ще продължим с... А, така. Хонто, ксури ва акай хана о зайлио ни ще имас. Добре. А! Ние сме ги набарали, бе. Почти. Ние две от три. Трябва още едно да намерим. И тук е с полета. Няма ли нещо за нас? Оп! Не. Може да го подарим това червено цвете. Нашия човек и без това е необвързан. Оп! Намерихме ги. Иначе тази игра е приятна. На мен ми харесва. Графиките са сега, например, сравнение с Ghost of Tsushima. Графиката на Tsushima-та е къде-къде. Но се речи, че са се постарали за, нали, за момента, в който сме играли до сега. Се речи, че са се постарали и грицата е добре. Само трябва да свикнем на комбат системата, че тя е малко по-така шибната, не като това е Тсушимата. Няма така. Ай сега плащи. Ще бъде ли толкова? Айде. Изпършвайте. Тя е доволна, значи сме свършили работа. Айде, тръгваме. О, лево едно. Айде към Йокохама, да видим там. Трябва да вземем това летящо дете, ще стане много добре. Стол кон. Интересно дали нататък ще има да намерим някакви други кони. Да се апгрейднем. Аре, чочко. И това е Бобучкин. Едно точка нула в тази игра. Чакай, бе! Не пипай коня, бе! Оп! Яде! Кой ще напада преди са? Яде! Ей, изпуснахме! Сивкава! Тука ме разсипаха направо. Оп! Време да отвърнем за ни малко. Айде! Оп, кой се? Ей! Дай. Охо, как ги контрирах. Ева се, мами сладък. Дай. Ей, подраних. Абе, стига напада така, бе. Може да им напади. Дай, дай! Ние сме! Айде! Оп, това му пръкна главата. Айде! Ти си следващия. Как ги оправихме? Както не могахме да се убием и изведнъж ги оправихме на бърза ръка. Айде, коня да викаме. А тук. Аре, чочко. Аре, харе. Добре. Горе-долу го сващам, но някой път като искам да му направя контратака и не стават нещата. Ще свикнем. И тук ще ги перем после. Няма да им се вярва, ако става. Да. Се бим за вас.
で、Айде! Как се издърнахме? Дай! Оп! Елате, елате! Още тримца има, а? Е! Е! Това как да го свалим отгоре? Това пес да го правим първо, а? И аз така мисля. Айде, айде. Стига. Опа, кой замахваш ти? Дай се. Айде, айде, айде. Айде. Не, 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 няма ставаш ти. Е, глупак. Ева си ти, мамин сладък, той дет седи горе. Види ти, представя си това накрая да направи... Не, стига бе! Прекали малко. А и тука ги либеретнахме. Са живи и здрави хората. Ямате. Тук трябва да не се вдигне малко репутацията, вече няма как. Оп, тук ми е нещо интересно за нас. О, да там някаква котка мелка. Така ми се стори. Бандити няма вече. Оп, оп, какво е това цветница? Ай, коне. Дай му. Май стигнахме вече. Йоко хама. Той къде тръгна само по гащи, бе. Оп. Той е заключен за нас, бе. Към някакия друиди първа. Ей, сейфаха. Как отразкавам, че сте много добре. Но тука да няма някакви бандити, сега трябва да се бием с тях. О, тука някакво като доджо има, а? Е, сега ти какво предлагаш, страннико? Сега видим. Да, върти се, пес. Няма нищо. Тегата но най мано отос вакива и кан. Ще те оправя. А, не, не пари. Искаме да взем. Онуши но йона ронин о айте сур хима ва най. Бе? Чикак но мра де тазнеру га йори. А, бе, как? Ратим за селото. Той не иска да ни казва какво стоя. Е, с малко като се дойдем, ще те питам аз. Нали му се налага да се би срещу нас? Че тогава... Ооо, тук трябва ги бием. Само че се опитаме сега малко с телт, поне някой да го убием с телт. Да бе, не ми трябва са ни, като моето им до него. За кво ми? Не, не. О, че и той е формидабъл енеми. Достоен противник. А тук какво има? Че са щит ли бе? О, това сигурно трябва да го издебнем отзади. Да трябва да играем немци в тива, че ще нашиба нас после. Нещо се стресна, а? Аееее! Там си. Тук не мога да запалим това. Не!
Той за малко да не видя. Е, видяна. Кофти, по него правихме двама. И на това му и се радваме. Дай пак. Чаржи, дай. Дай! Ей, разчинихме го това. Това му вече не е там, къде трябва да е. Оп. Ай, трима останаха. Не бе, не това бе. Не ти бе. Е! Получи, не чух. Тука нищо интересно за нас. О, па куче има. Оп, дай. Е, сега ще върна, това ми е мяко. Е! Айде, кучето падна. Чакай бе! Какво на сгаш ти въгъла? Дай! Оп! Айде! Сега ще падим на къс пас. Не. Оп. Чакай. Няма да ти, нали си слук? Теб няма да тъби с меча, така и не. Айде, тук ги опрех хорцата. Те, че трябва да ни издигнат паметник, бе. Три срещу опрех. Четири даже, ако бори ми това от миналия епизод. Айде, бубачкин, се чакай пари. Айде, тук да си го пипнем това. Карма конверт. Е, сега ще говорим с тоя. Само е там не седи наградата от Тоня, ако не греша. Тук няма ли нещо? Е, махнал се. Кофти. Значи... говорим с старшите. Аригатай! Окагеде иноч бирои шита вае. Джигоку ни хотоке то ва коно кото жа. Ако се размести... на камерата стоя така и сега продължавам с тебе. Thank you, семейното. Кои бяха те? Зоку дома жа йо. Икинари мура о осо йо. Не, че не знаме, бе. Маттаку хидой яцра жа. Анта но окаге де мина му модотте кита. Коре де нантока мура му тате наосеру жа ро. О, со жа. Мура о скутте му ротта лей о се неба но. 実は丘の上の洞窟に賊どもが奪ったものを溜め込んどる。そこに行けば何か一つぐらいあんたの気に入るものがあるかもしれん。どうじゃ。うてやめ。ね、ブラズメチェックとかでやめましょうか。あんたの大方、関所を通れず難儀しとった通行手形がいるならば早く行くことじゃ。浪人は大抵 Знаем. Първо ще ми вземе да си вземе. Ето, тя е натам. А ти кому да ни продължи? Ирашей! А, ти продаваш кой не? Донна Йода е? Да, колко стори един? Спит. Бахорс. И няма нищо. И кайвим колко имаме надолу. 4. Йош, кита! Тук нищо не. Кому да продам? О, гле. Ока нива най-кай. Това го продаваме. Това не ни трябва. Ока нива най-кай. Тая дървената за кво не е. Ху, продавахме си неща. А, и тука може си ги вземем пак. А тука пак не може ги вземем тия. Йош, кита! Е, пак поне се отравяхме от някои излишни неща. Ай, къде нашия човек? Опа! Ей, каскача веднага! Та да не напреча карат бандити някъде, ей!
Оп! И съвта, пещера. Да няма някой останал от тяхната гилдия, да събихме преди малко. Оп! Ето и. Къде ще се бил? Ей, камалан! Соец му китте крелю! О, егота! Те не видях. Дай му вътка, влез. Ей, как ще отрък? Опа! Айде! И ти? Айде, той е на малко, бе! Какво му чакаш, бе? А, ние нямахме... Дай, отдолу имаме... Та синьото е... силата, с която трябва да ги атакуваме. Като стамина на атаки. Нещо такова. Е? То как се мина през нас? Оп, дай пак. Ай, е. Ай, уф, уф. Дай, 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 дай. Въобще няма да бегаш назад ти, мръсник. О, ние тук сме с някакъв колега. Как си помогнаха да си убият? Много добре. Какво ще ни продължи след това? Или той е също срещу пермит върви? 100%. Пак добре, защото това може ще я смени. Маттак, шицко яцра жа. おまんも何やら訳ありのようじゃのそうじゃチックとわしに付き合えこっちじゃこっちじゃほらかくしなさってるばつけないんでしょなんだよ出口はこっちじゃえ、ボディパッチ、チチカ。わしの誕生日、リッツね。上海帰りの友達にもろうたんじゃ。プロ船が来てから、やります。大きく動きよる。パンチャッチスメグトイ。侍の世もどうなるかわからん。アメリカとかチェスタン、西洋の絵本を取り入れていかんと、取り残される機能を。お見てみ、出口じゃ。わしの見立ては、まんざらでもなかろう。出方を取り、何しとくれめチェステブーなぐらったんじゃが、奴らに襲われてろ。脱藩が重罪とはいえ、はるばる土佐から追ってこんでも。とにわりこんべ、だからめどん。こっちらバイアンペシャスネブ。面倒なもんじゃおう。はい、ザチス。しかし、おまんもあん洞窟に来て襲われるとはの。大方、あのじいさんに騙されたら…あせだな、вече лека полеко усещат как изпускат контрола, не като минали епизод. Да се нападат той и се направят както искат. おまんを連れてきたかったんは、あっこじゃ。けおまんも横浜を目指しとるんじゃろ。じゃが、手形がないとここで立ち往生じゃ。わしはの手形はあの大官屋敷を根城にしとる賊どもの親玉がもっちゅうと睨んじょるこの辺の門をため込んじょるそうやきのまあ手下もそこそこおるじゃろうがおまんの腕なら造作もなかろうどうじゃ手形を取りに行かんかい about want to go in person premise is this one?После мой ги продаваме. So, на хвата цена. Ва си но ми конда тори зе йо. Ай, айди. Добре. Select LS. За друг не мога да изберем. Equipment. Опа. Имаме вече помощна катана.
Е, това ще съм добре. Кое е най-силното това? Ето. Ооо. Ние тук сме имали някакви егати и айтемите, а се мързиме с другото. Хуарат! Ей, ки... Ки най-куя ми. Оп! Е, тая котка, как не да съм с ръчичките да тиска парички? Естествено, че не я слагам веднага. Таква е? Киремити. Слагаме те. Всичко да ни е пълно. Ху. А запаметиха ли се? Добре, запаметена. Почва мисията. Йоша, ваше на отдеван джара. Естествено, че сме с нашия човек, бе. За кое ме да... Искам с това. Опа. Дай го докоснем това да сейфаме. Ето. А, никакъв ретар, бе. Какъв ретар. А, да слоем някой скил, да. Ние имаме 300-та, гле. Това? Фош атак. Това? Дай такива. И сега ще апгрейднем. Ей, той не имаш и от другите, бе. А, не, питам, що не ги направих. Както да е. Почва го мисля. Дай напред. Направим, скачам. Няма стет, няма мед. Или може и първи да го... Ако спем да го фанем. Добре, разбирам. Е, точно сега такова. Ама ще фаним. Айде, приятел, че ти загина. Оп, май, с тази катана направо си ги правим как ще ги искаме, бе. Оп, дай му откъде. Я напади. Ооо, панахме ли те, а? Оп. Е, о, не, дай стреля, бе. Е, убим то сока, бе. А, наше не свърши работа. Айде. Май отидеш те на кино. Тук има нещо се назва. Нищо. Не се качваме тук. На мапа какво показва? Ага, ясно. По стълбичките нагоре. Не? Ее, видяха на бе! Ten change, cover star switch. Effective against. Ага, добре. Значи сега ако сменяме. Дай пак. Yeah.
Я, поне ме пропусна. Епак. Ей, подранихме. Тук подранихме. Айде, няма да чакам. Беги. Не? О, не ще видя. Ух! Точната атака. Айде! Това си го разчекнахме. О, той е бил тегъв. Наши не го люби това, бе. Поне да го беше... Аз викам, че затова дойде да ни помага. Дай да приключим нашия човек. Тук да сейфаме. На чекпоинта. Ако някой не приключи при това. Ти може да продаваш нещо, бе? Ти да видиш. Още едеш. Чекаш в Silver Coins. Джик.選んでくださいよ。ください。用は済みましたか？おお、もう一度クラフトの時計。どう使うか見ものです。あ、това。もう一度グレードして。お安いご用で。А, защото не имаме тия яс. Добре. Пома ти поредим. Оясъй го йоде. Това ти го фърляме. И това? Йоа сумимаштака? О, тук имаме двойни мечове. Добре. Кашко маримашта. Кашко маримашта. Кохи ти. Много добре влиза японският тук също. О, там на няма някой бе. Че не мога да бе хубаво. Да? Това е същата. Ай! И да се усетил. Няма за къде. До там бях ти. Оп, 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 оп. Оп, дай. Дай не съм. Ай! А тук какво има? Ще има такава пътечка. Някаква къщичка. Е! А може да скачим отгоре? Не. Аз продължаваме на къде трябваше. Мата хема сияти! Ей! Айде бе! И ние имаме така. Уи! Какво стана бе? Еле! Айде, спадай! Сега те наскъпи. Гонс! Новия шеф на БФС-та. Дай. Ай, влез. Оп. Айде. Дай, дай. Оп. Дай смени нашия чук. Къде ще чарджваш, бе? Айде! Тук като препанахме фъгъла. Не, не, пак ще наби! Оп, де! Ей! Как чарджа не го изкуснахме? Не! Е? Дай пак.
Айде, пак на тропичина ще чуй. Айде! Паде до! Гонзо! За малко да убие нашия човек по стандарт. Минува сте гри! А ти пощади ли наши? Ето, защо да го правите? Айде, ще ми даш пермити да ги препродавам на другите да си купуваме хубави неща.欲しいもんがあってここに来たんだろ。その顔じゃまだ手に入れてねえと見える。金か。だな。искам и меч, ако може да не дадеш някакъв хубав. Че дори път да те приключим с един удар. Ай ще го слушаме да видим какво има, да не бързаме чак така да го убиваме. Аз така мисля да има. Ай видим. Един път ще го слушаме. そうだ。ここに蔵の鍵がある。俺らが集めたものが全部入ってる。何でも持ってってくれていい。あ、とか。どっかで奪った変なからくりもあるぜ。よくわからねえが、きっとすげえもんだ。По-добре да не налъжиш, да го предупредим. Хонто да! Чакай, тръгнай се и моли. Сега да ни даде ключи, ако не да го убие, бие меча. Макс. Айде. Много добре, с катаната. Ето явам сега трябва да отидем на... Да. Това е бил боса, а ние ни убихме ония. Само бяхме на утри. Аге на яцу о синьо сру то ва, макко то амай но. Ето. Топ е веднага на съди вече. Макар че за него бихме, що с него го довърших. И там долу, където не можах да влезем. Аз го открих още при говорещи неща. Ята реката. Айде, айде. И тук вляво е. Вече ми казваш къде. Аз си го знам. Ето. Ето. Всичко, всичко. Антикиремиди. Чекпоинт пермитет. Тегата га аттан жа на. Сман но. Ще дадем бе как. Кон тегата ва. Тада секшо о толу таме на мон жа найки. Ваши ва Йокохама кара. Край конкри о. Атараши Ниппон ни шио чи омочан жа. Бре. То големи цели се поставя, момчета. Соно таме на дай иппо зе. おまんとは何やら因縁を感じるの。横浜でまた。トミヘラス、シポマイオス、すぐさまご成人トゥルプッ。えっとね、いつかもスレジャーして。西洋風の時計台があるそうで、そこで落ち合うぜよ。あ、ファリテシュとかしゅうぜめ、たまごす。そのあたりで坂本龍馬はどこじゃと聞いてみてくれるかい。おいたら、またの。え、もっと。Ей, отключихме трофи. Тук какво става се? Отключихме ли? Браво. Бонц. Ето. Добре. Ето бе, глайдър. Взехме го. Direction, slow down. Добре. Само преди продължим да си апгрейднем статуи, опа, ето и ми по-силна катана вече. Тука. По-силна не е. И
Тук е така. Оп. Ей, джитка ми с тази шапка, гледа. Ай. Си останем и с тази маса. Ай, обувките. Не, оставим си котката. Добре, ето статуе. Тук какво му направим? Та ще ни трябва за под водата. Така ще ги... Сега сме така. И шикава. Тук ли го има това, бе? Айде, скачваме. Е, вилети вече. Много добре. Влизаме в Йокохама. Да не подгони оня отдолу за документ. О, той има енергия. Сега да не, да не го такова. Да паднем от въздух. Влязахме в това. Града. Е, сигурно... А, тази сграда имаше в тривъра. Тие пък къде бега? Не, не, е укора, бе. Това ми изглежда някакъв дед. Ето. О, и то са шапката дебни там нещо. Чака. А ние къде сме в цялата история? Какъв тежък това? Това нещо се надъхва само вече. Стани нещо. Къде скача това? じゃあタミクスはついてこねえだろ。天柱が下るわ。おとなしくせんか。ボジェ、ごっぱごいかの човек с две катания вот это. Ще опадне главата на земята. Предусещам го. Това се прибра. Оп. О, наблюдава тихичко отстрани. Много хора наблюдаваха тия събития, да станаха се. Ничибе де цушо жоуяк о мусубу таме, втатаби крокуне га лайкоу шита. Созен то сру Йокохама но мачи нива, коре кара ниппон но лекси о цукутте ику моно тачи га ацматте ита. Пресе освободия. Миналият епизод беше 53. И раше има се. Ти какво ще продължиш? Доно йона го йо мъки де шока? Като медико харпи, такова не трябва.
他にはございますか？Те му ни купуваме, чуете ли? Ето тук да взимат тия дрехи всичките. Кашкумаримашта. Да продаваме всичко. Май това ще го правя после. Да няма занимава с глупост сега. Тиме напред. Да. Да търсим оня дет, се разбрахме с него. Дай, дай. О, тук ме се качим, да? О, е, как го отвори, а? Точката в Тревъра. О. Ой! Пак се срещаме. Риома. Не с тази шапка обликва се като едно време, ама шапката от бъдеще. А не се, не надава се. Крузнега ките, минато га хирайте. Маккото нигияка ни надта мон жа. Оман ва, кон Йокохама ни нани оши ни китака жа. Искахме ни да видим корабите. Оооо! Йокохама нива кон ме де крузнега о мио ю яц га озе азматчо. おまんもその口言うわけか。黒船が来てから日本は上も下も右往左往じゃ。そん中で今国の行く先を考えようとしても。согласен за корабитеね。わしは吉田松陰さんを訪ねてきたんじゃ。おまんも聞いたことはどう？ねちち。100年先の日本を見据えるどえらい先生じゃ。これから日本がどうなるか、今何をすべきか。あん人ならわかる。実は松陰さんはわしの兄弟子での。松陰さんにはコジャンと門下生がおるき、おまんにも合わせたい。ノーファルベ、やってレクワマト。チェナポカイ。あいつらもう横浜に着いちょるはずじゃ。まっこと面白いやつらじゃき。え、かくぼっとまだまったべ。おまん、ちゃんと前向いて歩かんかい。まあ。拾ってくださるなんて。ああ、とさ、ざかすのポクラスタって。私は村山隆。おお。宮崎遊郭で芸者をしております。まあまあ。あなたのような方が遊びに来ていただけたら嬉しいわ。こいつにして。おお、行くとも行くとも。どうかしたならず。遊郭に行きたいって話言ったかよ。どう？お、あ。まあ、それはそれは。Ай, е, шах, какво я вижда негови приятел. Йош, пой тара, ваши ни цвите грунжа. Ето. Оман то на сайка и ушку ще. То, ти я вече нататък. Ай, че ти не ви. Не, я пропусти ми ни. Нани, юкак нива уваса га ацмару мунжа. Омошли ханаши му, коронат чору жа.赤鬼の手下ども、偉人を追い払うのがお前らの役目だろう。騒がしいのも仕方ないかの。いいの赤鬼が躍起になって倒幕派を捕まえよるそうじゃき。アンティショブ。いたぞ、坂本龍馬。おとなしくしろ。で、でらなパラティニューティメシプランケファ。あび。Дай? Ооо... Падна ли, а? Нашия, какво пре? Идаме, въпко. Дай ск... О, той се го напасна. Айде. Явна яцра, че но... Тоза ни ва ханаши на хана яцра, чикто шка ва. Майта мон че. Ай, оправихме ги тихна бързо, река да тихна да разпускаме се. О, миете ки тази о! Китто аре га, Миозаки Юзак. Ето, от 5 км го видя. Ладно, маркозит. Миозаки. Цуи тази о. Оп. Ара, аната сама, мошия. Кой кутит би?
Че да сефаме тука, да не стане някой фол. Ооо, вие какво начака отпред? Така-сан га итте та осамурай сама десу не. Ти сте дала Ронин и без... Ооо, со да йо. Наканака саши га и но. Кава но хакимоно но нияу, какко ии осамурай то кийте ита ноде, сугу ни вакари машта йо. おまん、なかなか人を見る目がある。営業者になるぜよ。私は吉、斎藤吉。お二人が来たら案内するよう頼まれたんです。あ、そうそう。遊郭では野暮と腰のものはご法度です。気をつけてください。で、ネタピッタメ。ピアスにグルブレカ。腰のものっていうのは、その刀を抜いてしまうことです。Е, стей някой да не нападе, няма да правим такива глупости. これが晴れたのいさかいが絶えませんからね。刀を抜いてしまうと大事になってしまいます。А другото? やぼっていうのは他のお客様が遊ぶのを邪魔することです。Да, прекъсваме другите да не правим бойщите. お願いしますね。Ай, разбрах. ではご案内しますね。さあ、こちらへ。Тук сега да не пускат някакви цени, после да спрат клипа, бе. Ого га Миозаки Юкаку. О, ман, ついに来たの? Са да кей, бе, че точката в аниметата един е... Хон ни, мина танош со жа. Са за омошлой ханаши га кике со жа, но... Е, Коста, е, бас. Коно Миозаки Юкаку... А, тук е точно за един колега от работа. だから、お客様も様々。ここでは偉人さんもお侍さんも、あれこれ入り乱れてるんですよ。侍、no. 侍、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 タカさんが来るまで中でお待ちくださいね。はい、ナスタリフメス。ボシ。サウダネナパナツ。はい、タワレチポチョソナピュー。おー、すまんの。おー、タタタタタ。ワシエン、благодари, че му дадахме един пермит。おい、ここは最高じゃの。来てよかったぜよ。失礼いたします。お待たせいたしました。ここからは私が。別所したと、あ、私は、て、別所です。ね。パクテッドクシトブレス。いや、いや。けど、たわ、かくずつい、だわ、かくとべやくとぐらだ。Сега да почва да говорим за бизнес. Токоро де офтаката. Миозаки ни ирашеру ноа... На нашия човек е така възкликва, че не е истина. Созе йо. Коко ва Юкаку. Укио но кото ва васре. Таношин де кудасай маши. Ей, как даха хубаво лицето ви. Сожа, сожа! Чикудо, хока но зашки ни айсацу ще грузе йо. Е? Сакки ширяй йо микакете, но... Нали искаше, бе? Може се кефеше, таковеше... И настая сами се. Таноши и ката де гозаймас, не? Втари де го изшо ни, Йокохама маде ойде ни? Цяло да. Точно така и стана. Е! おや、そうでございますか。ずいぶん仲がよろしいようにお見受けしましたが。それで、横浜へ何をしにいらっしゃったのですか。プレジャルディストリクト。ああ、やけめき。И по-добре да не се издаваме какво търсим, да? Дойдохме да видите.積極的な方ですこと。私の子の三河さん、ご好意は嬉しいです。パスカメポ、パルザークト。
えい。いろんな方が探していらっしゃいますが、見つからないのです。この横浜にいるらしいのですが、いずれ行方がわかるでしょう。ね、テシュのカラダカイムね、ちょっとか。さて、その方と関わりがあるか存じませんが、黒船に乗ってきた侍の噂が聞いたことがございますわ。この遊郭には横浜中の噂が行き来しますから。でも、教える前に一つお願いがあります。今流行りの写真機でこの遊郭を撮ってほしいんです。おお、写真機。Precioso, mas sim, olha, faltou para ti. Ali no mamá no sugata, o noco su kikai. Tá com o cante, esse cara, né, que de PlayStation, não sei o que. Quando o Zaki Yukaku no Niniwai vou noco estar, ó. Shashin mo totte kureleba. Kurofune ni notte kita. É, foto sempre de prêmio. Fotografia na praia que tinha. So, so, kanjin na koto wo. Shashin ki wa koko ni wa nai no desu. Shukou? Shashin kan ni itte mite kudasai. Onegai shimasu ne. É, caiu. Оп! Ще говорим сериозно. Само момент. Да направим едно леко. Отиваме при Риома да говорим. Той е нашия къса за денове. Е, не, добре, не търши. Чакай, не. А, е, чупих много път. Само да не начаржа за това. Да начаржа за това нещо. Стани кофти. А, омагай. О. Ти къде се скатаваш? Ома му, кай ли токоро кай? Ех. То нищо не направиха. Я, да ми я тази го. Юкакуа, иронна уваса га ацмару. Нанико ераレル чи омоу тази. Нищо не стане при нас. Оман но хоуа, до ятта га йо? やべえ、今サポーサーのケンクシェだ。なら、連れてきた甲斐があったぜよ。ところで、こっちはちょっとした収穫があったぜよ。今近くの長屋の大家と知り合っての。根なし草の浪人とはいえ、おまにもねぐらは必要じゃの。一つ部屋を借りちょくき、後で見に来てくれんかい。ああ、さまし、ポセグのこと。してなかじゅうのバルザレか。Е, нали трябва ще снимаме това, бе? Или първо ще трябва да спим и тогава, а? Яви мапата. О, така ме нещо. Добре, тук това продава коне. Това какво е? The Bad Bunch. Ама и тук има нещо. Това го изпустих. Ей, лево 6. Поставя, бе. Какво така? Добре. Ей, дай. Тук не може да се засилим от някакъв с това, бе. Да летим. Ама се викаш и делта панера на това чудо. Оп, оп, оп. А тук какво има в Блексмита? А не, това е банер. Омборо же кендо, омотто йори нака ва хиро изео. Киган яра нани яра, ойте океро жаро. Оман мо ки ни иру то ие кано. Ай, блин, вытравим коста. Ето, отключихме природата. Е, сега какво ще ги правим? Ето ги бонусите. Бонус от теб, бе.
Сега? Не бе. Нищо не е. Ей го армора бе. Ей ще стоим така бронята, сега да изглежда яко. Така ще го оставим. Перфектно е. Е така. Fresh Start отключихме. Трафът. Relax. Blade Repair. А тук какво ще рече редизайн? Нищо не направим, да разгледаме всичко. Пиас. Се почуваме? Е, сутрин да е. Тъмън да може да правим кой снимки на светото. За това. За гейшите. Е! За чезна! Къде ти е, бе? Е! А, ето върна се. Нашия джитка, но не спах. Е, сега ще говорим с тебе, кажи. Кажи какво те мъчи, моето очи. Чикко до хана ще ошио. Ще дадем подарък, бе, ето. Ей, мунджа! Зараза се, човек. Я сега го питаме. О, Нанджа! Ама, какво ще го питаме? Ваши ва кон куни о нантока штай. Кендо, тоса ни оттева, декеру кото ни кагири га ару кино. Добре, се обоснови му чат. Соли ни ваши га хатанаку га ва, Ниппон но таме чаки. Тоса ни тоттева, цуго но варуи кото мо яру ка мошинен. Куни ну ке шичокан то, казоку ни маде мейваку га какару жаро. 出版するしかなかったんじゃ。 сменяме темата вече. Добре, значи с него източихме всичко вече вътре. Ето, още едно трофе прастък. Много добре. Това е кой това коропорет? Таймлин. Ага, ясно. Добре. Айде, тук приключих. Стига приказки да се бия. Наканака венли жаро. Ски ни скау то е. Ваши му чок-чок као да смори жа. Ордини къща, браво на човек. Коно саки ни атта мон нива, коко га ваши ра но и докоро жа чи цитай чок. Соно хо га нигияка ни натте е жаро. わしはまた、松陰さんの行方を探しに行くき、今日はここでお別れじゃ。あ、でも、ボーデリム。なんじゃ、急にかしこまって。わしとおまんの仲じゃろうが。おう、そうじゃ。おまんにこいつを渡そうち、思うちょったかじゃ。なんか、ピストレット。懐中時計中だな。今何時かが分かる便利な品物じゃん。わしのお風呂じゃけんど、よかったら使おうてみてくれんかい。ほいじゃあの。とはなプラスのブロードやな、ここが刀でしょだ。だ。えっと、今、ウェッチのコンバットだ。かくすめん。ето.
Мюму, это наш ты. Да. Добре, само се сменим дрешките. Ето е катаната. Котиова. Тук още една. Да. Само че първо трябва да е катаната. А така. Тук сме научили тия. Тук нещо не знае. Ето го армора се трябва пред. Тази шапка ще сеяме респект вече. Че какво ми е така бе, какво пречи? Бам. Те обувки са добре. Само това му е смин. Е, така сме добре, какво? Ох, къде вселен сме, а? Окей. Оп, е добър. Тът. Ай, си. После ще го с тебе. Е, обрахме цитет. Е, не, не, мой... А, не, ето бе. Е, към сега няма изход вече. Оп, оп, оп. О, е коста. この店が怪しげなものを作っているというのは。コスタ？え？貴様、この店に用か？あ、ゆるくし、途中、あ、как се облек в момента ви изглеждате ши。一体何者だ？いい太郎より。うさんくさいものは捕らえよとの命だ。じゃあ、そう、ペテテドビンコシッポビディ。どっちだったしゅうかじゅん。おとなしくしろ！え？あ、向かうなら切るぞ！トイズベガ、あ、ま、ティパサラダク。あいだい。おお、こっちだね。はい。あれ。スラッシュ様。で。だいだいだい。はい。Върхвам се със специалната атака. Я, анта, таскатта йо. А, фотографа спасихме. Не, трябваше отим до студиото да вземем това. Лео и ясу де. Так, шашинки ва аяшиге на буки жа не, цуно. Сева ни над тойте вару ин да га, шашинки ва има шури чу де не. どっちにしろ、няма カメラ飛ぶち。こうやろうと。お、どうだい、伊賀七さん。写真機は直ったかい？うん、ええこと。いや、ダメだ。肝心の設計図が盗まれた。あれがないと話にならない。そしたら、新しいものを付けまって。じゃあ、ペジ。本当かい。そりゃ大変だ。あいつらに設計図の価値が分かるとは思えん。だが多勢に無勢どうしたものか。ん？ん？君が持っているのは僕のハビキルか？いつぞやの盗賊が持っていたが、君が持っている。カチミスが持っているフォトアパラト。確かか。それさすがグエダラよ。いけるか。だがしかし、いや、いける。完全に。ダヴィンチとな。プレテック。設計図を取り戻してほしい。終わったら試作品の写真機をあげよう。どうだい？え？はい、ブトルスメン、ネマドモスポル。実行的な判断だ。判断だ。君も発明の才がありそうでね。普段の登録は、マイカ城跡の城にしているが、キリングスピリット。直接城に行っちゃダメだ。近くのお堂に来てほしい。おっと、名乗ってなかった。
僕は日立の国の飯塚伊賀七ってものだ。地元じゃカラクリ伊賀七なんて呼ばれてる。日立。じゃあ僕は先に行ってるよ。やれやれ、いつもあの調子なんですよ。すいませんね。Что помогу? Что ты, он его ищем ас. Не всякое трахуем. Ой, когда на практика, бе? Моя сирена. Не, виж, кое? Ще му се налага. Айде, вики, коня. Айде, от тук му е да излезем. Оп! Да, е лобатница. Е, скъсихме лека полека дистанцията. Но все още сме далече. Тук сега ще начакат някакви сигурно по пътя. Не става краското, меле! Какво е? За коня ли специално? Явим. Кажи колко струва едно Ауди. Донна Йодай. Ооо. Европейски так. И да спестим още малко. И да вземем. А, това беше такова, бе. Европен так. А това е коня. Ясно. Бре, сега няма да купам. О, ти къде се скрил, бе. Оп. Ай. Да продължаваме нататък. Поне знаем къде му е си вземем. Бял кон. Кът на Гандалф. Шт. Ооо. Тук има чекпоинт. Абе. Е. Застани пред това, бе. Оп. Найс. Имаме хелт. Заредени сме догоре. Да ги видим се. Ние минахме през някакви поля. Тук поне няма кой да ме причака. Ай, тук е горичката обаче. Три бамбук. Май, ако не убият, не ми кажа, че пак трябва да има там, където последно запаляхме. Това, че... Не ми се мисли. Ето го банър е там, бе. Али сега поне сме по-близко вече. Тук го попрете ви. О, каяк но ще го шкарате хитаро, ка? Добре. Продължа... Не, бе. Да, тук така. Ай. Това като стрелбище се, но така е роля игре. Я после ще ги либеритваме. Зад камера да си ги оправим, такива малки. Я да тренирам за комбат системата. О, пак зайче. Да ме наближава Велик ден. Да си го фаним на къспас. Ето ние сме почти там вече. Толкова път бих. 2 км минахме за този замък. Ега ти и камерата.
Okay, скачу так. Кога ти офрода неща? Не. Продължим напред. Е, това е идеалното тук точно да... ここだ。え、とくべ。やっと来たか。早速僕の策を伝えるよ。あの城跡が盗賊たちの根城だ。正面から近づくのは愚策だとわかるだろう。だからここからアビキルで滑空して忍び込むんだ。そうすれば難なく盗賊の蔵から設計図を取り返せる。じゃあ開始といこう。空を飛ぶ心構えはできてるかい？ヒゼメ、とにドルがオプションやめ。よかった。安心してくれ。僕はまだ試してないが、理論的には完璧なんだ。悪いけど、もし盗賊に見つかっても助けることはできない。君の腕前で切り抜けてくれ。頼んだよ。ニューチューブプロフェム、こっちかごわりせんのしっぱでもさすねよ。Ето, това си го избираме. Equipment, то ние нещо не сме взимали, така че... Добре. Значи сме избрали, което можем. Който напитат по два пъти дали почваме сте почваме. Дойде га, нарвай! Айде. Качи, бе. И той има такова зад нас, бе. Две такива. Кога ги направи второто, бе? Това ще го е съсените ми се. Айде. Сега по-тихичко. Оп, някой навижда. Ева сега се качим при тебе, няма стреляш така. Ей, Данчо! Сега че тия храсти ми преча да го видя какво прави мръзника. Айде. Дай напред. Тука. Той направо си навиде, ама се направи на ударен. Чакай, не астираш. Седи бъм. Аз искам да му влява в гръб. Той е накрая пак навиде. Айде. Чакай бе. Спрахме ти тази специалната атака, айде! Де пак? Айде! Ух! Направо си ги стекнахме. Няма ли да бъде това, бе? Гати! Здравът обичме! Е, моя сейфа ме е там. Идеално. Отиваме. Задължително. Чакаме да нас катят. Направо сега скачаме с планера и си го правим така във въздуха. Ето, тежкия. Айде! Кажи ми, че го... Той те първа... Е, сега го прекинахме. Ой, той дойде при нас. Чакай бе, човек. Ай, е, те едно бих. Кво е работа? Тук е по-тежка или кво?
き。そう、死人のだな、プリコチルベ。犬にでも食われてる。やってこうちせふくめたんばれ。なち。Ето ще го прем. А така. Орела на такара ума отте ноге. Не, не, не. Тебе ще опреме се. Сега му е се фокусирам върху тоя. Поне сме двама сега. Ей, как нафана! Няма се. Какво става, бе? Той откъде има? Айде, леги. Оп! Ай, това пак ме уби. Не! Е, как нафана? А, динахме поне наше. О, няма удръж така. Пак на... Не, не, не. Ех, нищо не направих. Ей, пак! Ева сега тут съм с тази бъч. Удари го, удари го тук. Няма да има повече шанс. Да не мога да го вдигне вече. Хайде, хайде. Остава с този човек, изведнъж просто се намята как си иска, бе. А ти бичмето. Явно той е... Тох има огни и варели, ама и те не му действат. Мама бяс. Да ти ми, орела на такара ума отте ноге. Не, не, не. Е, също прати. Сери така. Не бе, човек. И стане на иска. Оп! Айде! Е, това много греша. Не мога му таком. Айде. Ние си паднахме.
Check the trick. Ще напсува и то. Не. То се го опаткаме. Прести бе, човек. То на... Ей! Стига автолоква, бе. Айде. Айде, то ще оцеляме отдалече. Не, докато не свършиха ни конете. Оп, ще нападаме в гръб. Не, не дей. Той яко се напрепът. Дай пак. Човек, на колко малко те оставихме и пак не убива. Че се разкръв. Ей са. Тома е доз. Ах ти го пак.
иска битва, не? Да, тебе! Орера на такара убел те, но ге! Онде? Айде. Бел гъс. Ей, пана на... Аре бе, човек! Ай, пак ще наби. Пак на колко малко го стекни. Ах ти копелето. Ще намъчи до последно. Ще намъчи и това ще му е... Абе, стига, бе! С... Де? Ай, пак ги старах в момента! Ай, той не уби... Не, по-добре не уби, ти пак да почва. Леле, тук как ми изплатиха, просто не истина. Иноните му кърите! Yeah.
づきやがって。はい。かっ。Подранихме пак да му и глупата спешъл атака на копелето. Хайде! Това ще му накара да пусне изи, само да го миним, да не се занимаваме повече, бе. Бах ти, изрода! Хайде! Лягай! Лягай, че ма дразниш вече, бе. И то тъпия... Бе, нещо не ти дам. Хайде! Какво нагониш, бе? Бъдете семчици. Хайде. Следата ще помпи мяко. Дай. Фана ни това, бе! Нищо не цели. Няма предаване, няма предаване, то е. Тя нарочно са го сложили тука. Буквално втората половина на епизода отиди за едното нищо ти.
Айде, какво чакаш във ъгъла, бе? Аз ти... Тъпана. Това пък къде на измъкти отзад, бе? Може ли да си направим пошенки, бе? Токсик... Покет вече... Тук само заради тоя ще си го пусна на изи и въобще не ми се занимава с това вече. Направо ми вдигна нервите. Тапак. Та, нарочно ще го направи то. Ето, ни даже не може да си го применим това. Не ми се го надам. Ай, видим сега тоя кафе. Ще го и таковам го пака. Ева ти мъката. Орена на такара уме отте ноге. Айде. Много просто. Мъчихме. Е, ти ляга долу, бе. Ах ти мазута. Трябва ще сменим на това. Не, не ми се искаш, ама кога се прави. И къде затворено сега трябва да търсим ключа ли по?
Можеш и без да се бием. Тук вътре има някакъв чест. Тук ли е ключа? Не взехме ключа, но да пробваме все пак. Его, той бил в него. Ние шахме се обикаляме без този ключ. Той ми провали кефа на крайния епизод. Айде. Дай пък. Къде навидя за това нещо, бе? Питам се, къде навидя, бе? Ели, бе, реде, ели. Въобще не мисля, ли, бе, реде, искам да се тръгна от тук, повече не се връщам. Вати... Той дебелия ни разката фамилията просто. Опит срещу опит. След опит, след опит, след опит и... Няма вече. Не е това. Що ми дай да ни помогнеш, бе? Кавал. Ей! おお、僕の設計図だ。ありがとう。よかった、捨てられていなかったか。バクティオパク。これで写真館のご主人にも顔向けができる。さあ、約束の写真機だ。受け取ってくれ。試作品とはいえ、ここまで小型で性能のいい写真機は日の本のみならず、そもそも既存の写真機は観光のために銀板か湿板を使っているんだけど、あ、すまない、発明品の、とにかくこの写真機は便利なもの。あいつにしかたくやんぽいち。待て待て待て。そうなの。とは見せたのにストロモズやく。きっと度肝を抜かすはずだよ。確かこの城跡には高台もあったはずだ。そこからさ。あいつはシスカで全部スティンク。こっちだ、ついてきてくれ。スケートゴザメラスの人とごプリクルチョン。マイタ城は昔キラの殿様が住んでいたお城だそうだよ。そう、あのキラ光月の助の御先祖様さ。サモノソーシュミスタンシ。よしよし、ここだよ。さあさあ、早速使ってみてくれよ、写真機を。そうだな、僕らが待ち合わせたお堂なんか撮るのに最適じゃないかい。サクセス。направихме първата снимка за целия свят през 50 作品でね。おいおい、もっと機能を改造するつもりだ。ん？改造？しまった、写真館の方を忘れていた。早く戻って修理を済ませないと。ご主人、そうそう、僕はしばらく横浜にいるつもりだ。ここなら偉人を通じて海外の道具の仕組みを学べるか。写真機だけじゃなくて他のからくりもいろいろ。ブラズブラ。お、本当かい？嬉しいよ。僕は今横浜の写真館に泊めてもらっているんだ。だからあそこ、その写真機もいつか改良してやるから、そのうち顔を出してくれよ。Разбрах, бъде си тия вече. Намачи.
Ай, с това станахме, приятел. Ей, като го заметам тука... Право се изплатиха този епизод. Да върнем трудността. Не бе, точно там бяхме. Ей, така си го оставим. О, не. Не искаме. Ще трябва да се върнем на чекпоинта. Там горе, нали беше там? Е! Той го няма вече. Добре де. Евентуално другия епизод, като го пусна, ще ви го покажа. Препрожим да ми имате вяра, че сме го сменили на норма пак. И така, хубаво хора. Това смятам да е за този епизод. Благодаря, че гледахте. Не забравяйте палец нагоре, камбанката и до следващия епизод. Благодаря много!